А сега следва представянето на село Ракитна, община Симитли, с тяхната знакова певица Катя Олейска. Тя ще изпълни песните «Пила недъсношна вода», «Тръгнал юнак на Панаир». Тръгнал юнак Минал гора, минал втора, трета гора, Осенова. У гората пиле пее, като пее дори дума. Па се запрел юнак да послуша. Слушал, слушал до три дена и три нощи. На конче му се додеяло, на юнак му руце изтръпнале. Па решил юнак да иде да види кой пее. Кога отишел, малка и мома завръзана. На нозете и букади, на ръцете и шест синджира. Араме я врезале леле а раме езнеце пила не да сношна вода леле сношна вода престояла та е спела змия, леле, люта змия усойница с девет главе три опашче, леле с девет главе с три опашче разболе се бела не да, леле подсранела погрознела дружки се присмайвая, леле, че е не да затруднела. Никой не да не верува, леле, ни матя е, ни баща е. То, що не да веруваше, леле, не е тука, е далеко. Е далеко, осереско, леле, далеко, осереско. Да спечеле много паре, леле, да си земе, бела не дам.